Има една любов, която не търси завръщане, не моли, не вика, не се съпротивлява. Тя просто стои вътре в теб, като огън, който не те изгаря, а те сгрява. След раздялата човек мисли, че трябва да се излекува, да изтрие, да продължи. Но понякога изцелението не идва с забравата, а с преобразяването. Любовта, която остана, вече не боли. Тя не е рана, тя е сила. Сила да обичаш себе си, сила да разбираш другите, сила да вървиш по пътя с нежност, вместо с гняв. Няма нужда да я гониш, нито да я връщаш. Тя не е човек, тя е огън. И този огън е вече част от теб. Да, още я усещаш. Да, още има моменти, в които тя се връща в мислите ти. Но вече не като буря, а като пламък. Спокоен, зрял, жив. Когато любовта остане, но не боли, това е знак. Знак, че си я превърнал в светлина. И че вече можеш не само да помниш, а и да създаваш сън луна. За тези, които превръщат болката в светлина.